И какво става, хора, аз съм Ninja King BG, тук сме на Берас и там това Darksider, нали така се казваше? Базикам се, ето. Ето го той черно момче. Я се обърни само за малко. Обърни се за малко. Ето го почта. Ето го килерчето. Ето го Карот, Бербер, Гет нещо си. Аз след този клип трябва да изтрия няколко клипа. Някакъв дебелак. Някой дебелак. Да не видях хипопотамчето в далечината. Той се вижда от 10 км. Браво на тебе, брат. Берас, даваш на... Майко. Сега тук ще стане огромно меле. Нинджа, Саня Атра, не може. Няма да се убиваме. Не, може. Брат, в предишно... Да го види какво и клипа и после и мене ще ме махне и аз направо те почвам. И за какво? Аре, бъде тим, бе, знам, че искате. Не сме тим, брат, не сме. Да, бе, базикам се, бе, The Hunter, Карорд. Кои сме тук? Карорд, 99, Килера, Бъфун. Ние сме много малко, бе, преди бехме повече на PvP евента. 20 секунди. Брат, аз сега ще направя една стратегия. Отивам в ъгъла, вие се биете. Да, и аз айде. Ще пиеме ли? 4, 3. О, не! Шет, Карора, сега ме почна. Аре, бе! Аз ще тръгвам да направя нинджата. Бегай, брат! Почна ли ПВП-то? Аз ще бия по... Брат, аре, бегай, бе! Глей, нали без стимки, бе? Какво е това? Окей. Не, защото ми правиха 2 в 1. Тарикатче. Брат, Карот на... Нещо тарикат го играеш, Давай. На това му скъсах до парата. Опа, това не трябваше да го казвам. Брат, тук този PvP евент, много силни хора има този PvP евент, бе. Жалкото е, че са само 3. Изи, за малко да ги дропна цяло едно. Умря ли, бе, Дърк? Кажи ми да. Не. Не, шет. Що не умря, бе? Брат. То килера... Сега ще му смачкам главата. Ще ми се прави тук на... Ама аз нямам спитка след 10 секунди, така че... И какво ме бие докато... Изи, бе, брат. Пуп. Не, изи, бе. Не убивай, бе, мушал. Кароте, спри, бе, брат. Я ти го едното е то, бе. И не ми давай, бе. Чакай, бе, аз нямам ли спитка, бе? Имам. Брат, да. Кароте. Едно. Не дей така, не. Мале, тук мелето става. Брат, Кароте, ако гледаш клипа, няма лоши чувства, просто. Опа, аре, ти потваш. Не, батко. Не обичам да го... Аре, бе, някой няма ли да дропне най-сетне, бе? Всички дропват, бе, брат. Аре, бе, Бербе, добре. В смисъл, аз ще губи. Всичките ще ги... Бъфън! Дърк, махай се, моля те, чек. Махни се от мене. Моля те, давай моите ми, Дърк! Аз ги взех. Шит. Брат, няма ти имаме смисъл. Смисъл, окей, смисъл. Ай, беги. Разкарай се от мене, бе, въшка. Мязаш ми... На малко, бе. Бегай, докато не гледа. Брат, ние останахме 4 на... Ти Кароте, много добър стана нещо, бе. Нещо много добър. Аз не обичам така да играеш ти. Бъфън. Буйна стихия. Като буйна стихия някъде друга. Брат, обаче...
Ако За има... малко да дропна. Аз дропна ли карата, щом го... Ако го дропна... Брат, мен главната ми цел е бъфуна. Брат, това не трябва да спечели. Аз само по него ще бия сам. Докато не умре той говедо, аз няма да такова. Не му викай говедо, че ако ти види клипа, ще мреш. Да умра. Бъфун, не бягай, човек. Не бягай от смъртта. От татко не се бяга. Бе, ще го убия, аре, моето. Къде е то? Брат, то бъфун да ме нападне мазно гадно. Чакай, аз отивам да убия бъфун. Чакай, бе. Абе, брат, какво да чакам? Няма чакам. Къде е то бъфун, бе? Бъфуне! Ела при батко, ела ти кажа с на тебе. Ела, бе. Карата е проблема. Да, тук две фено малко ми направиха. Олеле. Тъй. Това е арената на шот. Никога в кръвта ми няма да усетиш чувство. Да, карорта. Боже. Карате. Моето момче, може бе. Айде. Не. Фак, без питка. Айде. И разбер. Брат, като остана без нещо, да не ме нападнат. Бей! Въшка! Как ще я затрупна? Да! Оригинални! 100 човека. Давайте 100, няма проблем. То пара с 300. Как си? Айде бе, брат! Карате само да те вкарам в комбо. Леле! Живота ще ти промена. И ранг ще ти дам. Направо ще... Айде! Не, кой ме остави на толкова малко, бе? За какво ме оставате, бе, брат? Буфона ме уби. Ребят ти, брат. Това е шанс. Да взема спитка. Тук спитка има ли, бе? Не, резервни части има много. Да, какво? Я пак? То бъфуна ли там? Какъвто е? Как ми наби такъв демидж, ако мога да попитам? Окей, това ще е всичко от клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако мразите този хак буфона, дайте по един лайк. Чао.